Крепостта Царевец във Велико Търново е един от най-величествените символи на българската история. Тя се издига на висок хълм, обграден от река Янтра, и векове наред е била сърцето на държавата. Хълмът е обитаван още от халколита около 4200 години преди новата ера. По-късно тук са живели траки, византийци и българи. През 5 век византийците изграждат град, наречен Зикидева, който по-късно е разрушен от славяни и авари. Височината му от 206 метра и естествената защита от реката го превръщат в идеално място за крепост. През 12 век започва нова епоха. През 1185 година братята Асен и Петър вдигат въстание срещу Византия и избират Търново за столица на възродената българска държава. Така започва Второто българско царство, а Царевец се превръща в политически и духовен център. В крепостта са изградени царският дворец и патриаршеската катедрала. Дворецът е бил внушителен комплекс с тронна зала с царска църква и жилищни помещения. Тук са коронясвани владетели като Калоян и Иван Асен II. Иван Асен II е известен с победата си при Клокотница през 1230 година, когато България достига най-голямото си териториално разширение. Битката при Клокотница се състояла на 9 март 1230 година, недалеч от река Клокотница и едноименното село, между българската войска, водена от цар Иван Асен II, и войската на епирския владетел Теодор Комнин. Българите напълно разгроняват ефимерната епирска империя, като пленяват епирския деспот заедно с цялото му семейство, а войската му освобождават. В ранните часове на 9 март, денят на светите 40 мъченици, двете враждуващи страни се срещат край река Клокотница, на 10 км западно от Хасково. Българският владетел, според преданията, се установява на лагер в крепостта на хълма Хасар, разположен до днешното село Сталево. Там и до ден днешен празникът на селото се чества в деня на 40-те мъченици от град Севастия. На хълма са запазени останки от крепостната църква, построена в чест на войните. За да вдъхнови по-малобройната си войска, Иван Асен II нарежда пергамента с нарушения от Теодор мирен договор да бъде набучен на копие и вдигнат като боен щандарт. В последвалата битка българският цар проявява военна хитрост, обръщайки в бягство ромеите и франкските рицари-наемници. Самият Теодор Комнин пада в плен, заедно с синовете и дъщерите си. Животът в крепостта е бил оживен. Тук са живели царе, духовници, занаятчии и търговци. Археолозите откриват останки от над 400 жилища, 22 църкви и манастири, както и работилници за оръжия, керамика и украшения. Велико Търново е наричан Царевград Търнов, град на царете, и е сравняван с Константинопол заради своето духовно значение. Легенда разказва, че в римско време имало укрепления. Те охранявали пътя към великолепния град Никополис Атиструм. Когато варварите нахлули, обсъдили и разрушили града. Тогава римляните се настанили в крепостите. Под тях имало големи тайни галерии, свързани с тунели. В тези коридори римляните пренесли съкровищата на Никополис. Крепостите били укрепени и задържани известно време. Но когато се наложило да отстъпят, римляните поставили смъртоносни механизми и намазали галериите с отрова. Тайните входове били добре маскирани, входът на подземното съоръжение под Царевец бил в южната част. По галерия се стигало до тайно езеро. Само човек, който знаел тайната, можел да продължи. Скрит механизъм източвал водата и по стъпала се стигало до друга галерия. От тук надолу имало няколко нива. На всяко римляните оставили по едно съкровище, в коридорите дебнели опасности. Ако неподготвен човек влезе, никога не щял да се върне жив.
Във всяка зала имало безценни предмети, златни и сребърни, украсени с скъпоценни камъни, безброй златни монети били струпани на купове. Съоръжението под Момина крепост било на 2 нива. Съкровището било долу, входът бил голям геран, на дъното се виждала вода. По стъпала се слизало надолу и започвала галерия. Когато римляните се оттеглили, поставили каменна плоча и я засипали. Втори вход имало в ниското. Нишанът бил голям четвъртит камък с топка отгоре, така съкровището останало скрито дълбоко под земята. Векове минават, но легендата живее. А скалата с топката стои отгоре като вечен пазител на тайната. След легендата идва друга история, свързана с крепостта. В северозападната част на Царевец се издига Балдуиновата кула. Тя носи името на латинския император Балдуин Фландърски. През 1205 година, след битката при Адрианопол, той бил пленен от цар Калоян и доведен в Търново. Народът разказва, че Балдуин бил затворен именно в тази кула. Според преданието, императорът се опитал да измами своя пленител и да установи тайна връзка с царицата. Това било възприето като предателство. Така Балдуин намерил смъртта си в кулата. От тогава тя носи неговото име. Днес Балдуиновата кула е възстановена и е част от архитектурния комплекс на Царевец. Тя е символ на величие и трагедия. Каменните стени пазят спомена за един император, който никога не се върнал у дома. Легендата живее и до днес, а кулата стои като вечен пазител на историята. През 20 век започва реставрация, която връща Царевец към живот и го превръща в музейно открито. Днес крепостта е сцена на исторически възстановки, концерти и културни събития. Хиляди туристи идват всяка година, за да видят руините, да научат историята и да се насладят на гледките. Царевец е не само крепост, а символ на българската държавност и дух. Всяка стъпка по тези камъни носи спомен за величие и падение. Тази разходка ни напомня, че историята живее около нас и че миналото винаги е част от настоящето.